Mini DM Hole. И ако сега не ви покажа любовта ми към този шампуан, не знам кога. Това е единствения шампуан, който ми влияе добре на скалпа и не ме сърби. Най-вероятно имам някакъв проблем, но тъй като не съм ходила на дерматолог, беше на принципа проба грешка и стигнах до този шампуан. И се надявам никога да не го спрат. Даже имам молба към Алверде да направят голяма опаковка, защото иначе трябва да ходя нон-стоп да го купувам. По повод Алверде си взех и този дезодорант, който е без алуминий. Той също ми е любим. Също за нищо не го заменям. Знам, че има хора, които не харесват дезодоранти без алуминий. Аз се потях много повече, когато използвах дезодоранти с алуминий. Потта миришеше и след като спрях да използвам такива дезодоранти, имаше период на адаптация и сега използвам само единствено. Много странно, но са му сменили капачката. Сега ще ви покажа как изглеждаше. Не мърдите, връщам се сега. Това е старата му опаковка, някаква по-ярко зелена. Това е новата. Не знам, дано не са му променили нещо. Нека нещата останат такива, каквито са. Следващото, което също съм ви показвала и доста често е изкупено, за съжаление, зеленчуков чипс. Уникален е и от истински зеленчуци. Следващото е едни мокри кърпички само с вода. И това, заради което влязох в Диета, е ето този продукт на L'Oreal, слънцезащита с тинт. Аз го видях на едно видео, това така блестеше, сякаше с хайлайтър. Сега надявам се да не ми запуши порите. Изобщо надявам се да се разберем, защото малко ми изглеждаше оранжевеещо на тестера. Надявам се да не е, но ще го тествам в някое следващо видео. И така, това беше моя мини хол. Чао!